Ha? Anda kazan. Ne tek kazan? Asta să asum. Ne dik băceti. Prita jaba vada ce pas. Ver ne mai. Ne mamă de mai. Normal că am kazan, o și can. Hadi ya pușoran. Ce man kazan? Kauia, kaui. Прочка. Cărbunța. Къде го намерихте? На казана го намерихме. Бука казан. Има ли пари вътре? Нямаше пари, имаше и отрязки от диния, пъпеш. Ето намерих. Намерихме телефон дистанционно LG. За колко ще го продадете? Ами долу-горе за 50 евро. А за хляб ще има ли? Ще има и за дричка ще има. Ами, вас не ме ли е срам да бъркате в контейнер? От кой да ме е срам? Тая криза, братко, какво може да правим? Гошо, ела това. Ами, ти как влезе в казана? Не ти ли е срам? Не, що? Не, мен от град няма кой да идем и бедни сме. Айде, черкли поста. Сега ще заложим телефона и ще вземем 15-20 лева, ще храня децата, лело. Какво да правя? Гладна съм. Няма хляб, няма манджа за децата. Не знаете къде е? Жената блъснаха самолета. Кой нямаш? Пари ли, кой нямаш? Пари няма. 4 деца на мене остави жената, умря, блъсна самолета, отиде в Лос-Анджелос. Ами Йониката къде? Йониката, брачета взима, отиде да сири в Арция. Сирики чекна не него. Ами ти как намери този телефон? Няма пари, виж каква кола карам. Нямаш пари, па виж каква кола караш. От тото го падна с джакпот. Откъде събра парите? От тотото джакпот. От тотото? От контейнера ли? Не, отидах, играх на тото, спечелях там. Ти си бил късметлия, бе? Ами късмета един път се ражда на човек. Повече няма како. Какво да Ами правим? какво е? Това грачну иска, бира иска да гълта бира. Тук съм на плажа. Какво намери? Тук съм на плажа на Мичурен. Ето да търся някой жена да намеря за мене. Морето има. Там няма море. Терен, Има Гоша. чайки има на море. Аз не знам. Ето, намерих една жена. Какво ще кажеш? Кето е то хотел там моя. Ами, този хотел там, гледаш, той е мой хотел. Работят за мене всички. Как се казваш? Аз се казвам Крумзар Друнков. Ами вие, господине. Да пък ти важи телефон, тя ще ме Браво. Виж, Гоша. контейнерите събра пари и гледай какъв хотел си взема тук покрай морето. Но ще имаш тази брада, стане маха. Няма пари за нощче. Да връщам се. Ами, ще поискаш от някой. Не мога да искам. Аз крада, обаче не искам. За какво? Да бръснам се. Миди има ли? Миди няма, скариди има. Ами, как едете? Ами варим ги във водата солната. И сол няма. Хубаво, че водата е солена. И Ами, варим що със ти солена правят? вода. Ами, що ти правят качулка? Той брат ми от затвора излезе, он си да. Убра 10 банки, зато и направих на хотел. Кой обрат байката? Брат ми Илича Шима. Където? Е, за тебе. Той жена има ли? Има жена и 6 деца. Зуна. Зуна жена му се казва. Има червен микробус. Хюндайка кола Дрехи има. продава ли? Дрехи не продава. Бикини, чорапи? Бикини не, тиганика ледисва. Тави прави. Ами ти знаеш ли, че това момче пък е обича Зуна? Обича Зуна. Ами брат ми ще го би после. Кой ти брат? Пак ще влезе в затвора. Ами... Какво се смееш, бе? Ай 10 лева, дето снимаш тук. Играйте! Айде. Киче. Айде, хуйка, малеле. Чакай, вземеш паричките, какво правиш? Хала ти ела, после отива в парка хиела. Как играеш, като вземеш парите? Има ли беричка? А? Не чувам ти, че играя стриптиз. Добре, Аз само да ти кажа, не, слушам. Гося,